Здравейте, приятели! Аз съм Боро Петров и днеска ще се опитаме да изчистиме моето БМВ с 2 лева. На автомивката сме и ще имаме само 2 лева на разположение. За щастие няма да чиста аз, а моята приятелка. Тя ще се опита да измие колата с 2 лева. А за отвътре съм ви приготвил моят подарък за моят 20 годишен юбилей, а именно ето тази пръсохмокачка, с която ще изчистим колата отвътре. Тоест, имаме само един опит за изчистване на колата отвънка. Не знам какво ще направим. Всичко зависи от моята приятелка. 2 лева бюджет. 2 лева. Някои хора дават по 500 лева за детайлинг студия. Ние ще се опитаме да изчистим колата с 2 лева. Маха се таксито, така че нека да се отправяме към него. Така. Опчайца. Трябва да го изчакаме. Нека бъдем търпеливи. Тук хората колелата ли ще чистят, не знам какво ще правят. Обаче нещо ги приготвят. Само да не ми вземат място. Не, мое си е това място. Добре, Тони, ти готова ли си да чистиш? Не. Да, и аз не съм готов. 2 лева, не знам да къде ще ни стигнат, ама... Според мен ще остане с пяна. Ще остане с пяна? Да. Какво правим в тази ситуация, ако не ни стигнат 2 лева? Не знам. Ами ти си на ход. Аз ще снимам и ще се наслаждавам. Както знаете, хейтър ми щупи огледалото и в момента ще трябва да го вържа. Преди това отидохме до Фантазия да си взема пликче, изядох един мазен дюнер и сега е време да му сложа пликче на огледалото. Е така, за да не стане нещо с механизмите тук, защото ме е страх да не влезне вода в тях. Почваме! 2 лева има само. Айде! Давай, Тони, ти! Оле, ма тя тръгва по много лоша стратегия. По-скоро трябваше да тръгне с стратегията да отгоре надолу, доколкото знам е по-добра. Като огледалото не знам дали ще устои. Мале, как ще стигнат 2 лева, не знам. Ужас, не! Мале! Колко лева бяха това? Това беше 1 лев. Дай другите пари. Така, дай 1 левче, аз ще го пусна. Безконтактно силно налягане. Безконтактно силно налягане. Още по 50. Имам още 2 по 50. Безконтактно слабо. Не, слабо! Успях ли? Какво да прави? Цъкнал го, давай! Чай сега да видим отзаде какво става. Охо, свети! Давай, можеш! Дай от тавана надолу да пада водата. Така, от тавана надолу да пада. Така, 2 лева току-що свършиха. Това останало върху колата. Тук отзаде има някакви гадости останали. Джантите, както виждате, не са много чисти. Тук има някаква мръсотийка, която не знам, маха се, обаче трябва с кърпа, така че за перфектни резултати сега предлагам да вземем някаква кърпа и да изчистим колата. Хората се скараха. Окей. Бързо, 30 секунди е само 50 секунди. 30 секунди, безконтактно слабо. Не, изплакване, не може да Изплакване, добре, извинявам се. Айде. Сигурно не ги е пуснало, или? Давай, натиск. Давай. Хвърча турбата! Нищо. Това е 30 секунди. Тя е в пяна още. Няма ли да стане така? Имам последни 50 секунди. Последни 50? А тази турба какво да я правя? Не успяхме да опазим огледалото. Айде, давай бързо. Добре, айде. Изплакване, бе. Да, изплакване, айде. Уе! Давай!
Бе, бомба е! За 3 лева толкова. Така, сега. Измихме я за 3 лева. Не стана за 2, но за 3 стана. И ще вземем моя трик, а именно мокрите кърпи. И ще я минем навсякъде, където виждам, че е зле. А тя е на доста места зле. Но сега за 3 лева, какво да очакваме? Мислех, че по-добре ще се получат нещата, ама сега това са 3 лева. В смисъл, явно за 3 лева няма да стане. Трябва да вложиме механичен труд. Почваме. Така. Това го махнахме. Мале, нищо не сме направили. Нищо не сме направили. Забелязваш ли? Мале, добре, гледай сега какво става. Погледни. Погледни, то все още си има като мръсотия. Все още има мръсотия, забелязваш ли? А ето тук долу е най-зле, ела да покажеш тук. Тук изобщо не мога да се изчисти като хората. Тук не знам дори дали и 10 лева да изпръскаш, дали ще стане. Ето тук точно над номера. Как е влизала тази прах изобщо там, не знам. Сега ще покажа на кърпата. Гледай какво става. Не знам как мога да има толкова много прах там. Затова май си трябва колата на хубава автомивка да се закара, а не 3 лея тук. Да. Сега ако искам да я изчиста хубаво, ще ми трябва сигурно 1 час с тия мокри кърпи да я чиста. Те ще свършат мокрите кърпи, да. Гледай, то направо е ад. Не знам. Някой път трябва да посетим някоя автомивка и да видим как ги чистят колите там. Ние с тебе не мога да се справим. Опа, 3 лева за 3 минути. Не знам, човек. И това е само задницата. Представи си още колко ни трябва, за да стане колата перфектна. Направо не знам. Не ми се мисли. Ама да, все пак ще продължиме. И ако искаш, може да се разделим на 2 отбора. Аз ще чиста отвънка, ти ще чистиш отвътре. За да стане по-бързо, защото иначе няма как. Не знам на камерата дали се виждат, но ето тези петна, приятелчета, трябва да бъдат премахнати от колата, защото много ме дразнат. Виждате ето тези точки по колата, също тези линии, които се получават върху нея. Наистина трябва да бъдат минати с мокра кърпа. Ето, ела да видим дали с мократа кърпа ще се получи. Дръж нашата камера. С мократа кърпа. Сега ще видим, това лично мене много ме дразни тук. От много време се глася да го махна. И с бая търкане, имайте предвид, че току-що си впих ногтите, за да го махна. Махна ли се? Какво стана? Направо я осрах цялата, нали? Направо я осрах. Мале хора, 3 лея нищо не става. Погледнете, аз нещо мацам тук. Трябва да взема нова сега. После ще си изхвърлим буклука, ако за това сте се притеснили, не дейте. Но, както виждате, има някакъв слой от прах, който не се е махнал, въпреки че я изчистихме. Да. Какво да ви кажа? Току-що си загубихме 3 лева. Надявам се от това видео поне да ги възстановиме с Ad Revenue-то на YouTube. Така че натиснете лайк бутона, за да си възстановиме 3 лева, които току-що загубих. Да. Погледни тук сега. Това що не се е махнало? Това са някакви трошинки ли са, какво са, които много дразнат, обаче не се махат. Да. Аз я замазах, да, много зле я направих, нали? Повече никога няма да си чиста колата сам. Да. Повече никога няма да си чиста колата сам. Нищо не става. Я поне стъклото да видим. Ето тук по лайсната отгоре също има някакви прашинки. Лайна от птици. Абе, направо е много зле положението. Тук някакви лайна отново. Те просто не се махат с обикновената автомивка. Те просто не се махат с обикновената автомивка. Това направо е пълен ташак. Значи тия автомивки са пълен ташак. Или ти нямаш техниката нити, или е пълен ташак, или и двете. Леле, мале. Мале, какви мръсотии.
Нищо ли не се вижда? Мале се едно не сме мили, да. Аз се отказвам. Аз се отказвам. Значи, нищо не сме направили. 3 лева загубени. Ела да видим отпреде как е ситуацията. Силно се надявам да е по-добре. Мале, погледни. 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 Ти виждаш ли ги тия неща? Виждаш ли ги тия неща? Ай... Нищо. За 3 лева, значи не може да изминаме. А там долу видя ли? Не ми се гледа долу, не ми се гледа. Фара тук трябва да бъде мината е така. Къде е долу? Тука? О. Какво ще го минавам с мокра кърпа, човек? Това направо... Мизерна работа, хора. Мизерна работа. Да. Сега разбирам защо автомивките струват по над 20-30 лева. Това наистина си е усилие да си измиеш колата. И май си има и техники, защото нашите техники до това свършват. До това. Погледни какво направих. Даже свършиха. Окей, хора. Си съберем бокуците. Както виждате, отвънка няма да бъде максимално чиста, но... Ето, ела да покажеш, то просто се замазва. То просто се замазва положението. Не знам как да я изчиста. А джантата направо все едно не е пипана. Ужас! Погледни! Мале! Ай, тук колко работа има по джантите. Леле. Там са 5 лева. Те само тук са 5 лева, да? Ой. Хора, не знам какво да кажа. Смисъл, това, което ще ви кажа е, че 3 лева са абсолютно недостатъчни и да уважавате повече хората, които работят на автомивки, които ви мият колите, защото, както видях в момента, аз това не го очаквах, не е изобщо лесно да си измиеш колата, но сега ще пробваме поне отвътре да я издокараме малко по-добре, защото когато е по-подредена колата отвътре, изглежда по-добре. На камерата изобщо не изглежда мръсна, обаче ако я видите на живо, ще ви стане по-лошо. Като цяло от тая страна колата е по-добре измита, защото преди малко на тази страна обърнахме повече внимание. Така че сега ще преминем към вътрешното чистене и после ще ви покажем крайните резултати. Значи, сега шефката ми каза да отида до Лили и да купа мокри кърпички, както и тампони за грим. Значи, ето, взехме ги. 84 в този пакет и 100 тампона за грим. Сръчно момиче. Помага. Значи това, което искам да кажа е, че това джантата е най-гнусното нещо за чистене. Определено е много гадно. Значи всичките тези кърпички, които виждате в момента, бяха използвани, за да може джантата да изглежда по ето този красив начин. И все още не е перфектна, все още има детайли, които са леко мръсни, както виждате. Ето тук, например, ето тук, но отдалече джантата изглежда доста прилично, но вижте, погледнете само колко много мокри кърпи трябваха, за да изглежда по този начин. Това джантите, хора, са нещо ужасно. Виждате как по задните джанти няма, обаче предните са просто ужасни. Ето и тук да видите за какво става въпрос. Това е джанта, която не е чистена. Тук виждате, че леко съм почнал да я чиста. И така. Финалните ми думи относно миенето за 3 лева няма да бъдат позитивни. Това наистина е една много трудна задачка да си измиеш колата сам като цяло. Джантите, това са абсолютно най-гадната част от целия автомобил. Наистина ви казвам, не могат да се измият. И това, което ме разочарова истински, е, че като си минете колата, после има някакъв слой от прах, който се е натрупал и за съжаление не се маха.
Опитах се да го махна с мокра кърпа, размазва се и като цяло... не става. Ако се опитвате така да читвате като мене, да я измиете за без пари почти, няма да ви се получат нещата. От далече изглежда доста добре колата, обаче като се приближи човек, вече почва да си личи за какво става въпрос. Нека да видим ситуацията вътре обаче. Забелязвате, че стелките все още са си мръсни, не са перфектни, обаче Туничи успя да изчисти доста добре вратите, както и праговете, виждате, че светят. Има някакви трошички, но за целта трябва да отиде на детайлера. Ние не сме професионалисти и не можем да направим колата да блести перфектно. Обаче като гледам, прахта е махната, мониторчето е избърсано, отзаде ситуацията е доста по-добре и като цяло наистина ще се чувствам доста по-добре в момента в колата, защото отвътре като цяло разликата е огромна. Не че отвънка е малка, но просто вътре си личи повече. Как върви джантата? Мисля, че доста добре се е получила. Направо блестят. Това са нов модел джанти вече. Не знаех, че чистите джанти оказват толкова голямо влияние върху един автомобил. Ето, погледнете тук какво става. Сега как да се занимавам да го чиста това? Какво става тук? Нещо става. Тази ще ме цунка. Тази ще ме цунка. Верно щеш. Тази ще ме цунка. Какво правим и аз не знам. Дай да видим, ще ни пусне или няма ли ни пусне. Ой, чакай да включим парктроника, че тук има нужда. Така, айде моето момче, пускай. Какъв тип е това, бе? Сега що ни кара да пъхаме билета? Как? Фу, 10 лева дължа! Ти луди ли са, бе? Как ще дължа 10 лева, бе? Вземи билета, вземи го! Бати хората! 10 лева! Бега от тука, бе! Къде ги измислиха тия 10 лева? Не знам. Не, тия току-що провалиха нашето бюджетно чистене на автомобил. Да не сме седяли на час и половина. 15:53. Добре, 1 час сме седяли. Какво от това? Да не е 1 час, значи. Пише 1 час и 30 минути. Добре. Значи трябва да сме легит. Бах ти хората. Сега тук, ако не стане, направо ги съдиме. Я ни пускай, бе, пич. Пъти. Да, 10 лева ще дам аз на тебе. Провалиха ни цялото видео, хора. Цялото видео ни провалиха. Къде ти е 10 лева? Не знам, аз даже не знам къде трябва да ги дам тия 10 лева. Кажи за жената. Да платим. Значи идва една жена при нас и ни вика: и вие ли не може да излезнете? За съжаление не го снимах това. И на нея апарата е посочил, че дължи 2700 лева. Приятели, надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, наистина осветете му по един лайк, защото при 100 лайка, както казах, я водиме на професионална автомивка и ще видим разликите. Значи, за 3 лева това, което не ми хареса, е фактът, че остава слой. Много гаден слой прах, който не може просто да бъде махнат с мократа кърпа. Иначе колата изглежда доста добре. Проблемът е този слой от прах, който остава след чистенето. Така че, ако имате 3 лева, окей, почистете я. Обаче, следващия път надявам се да удариме 100 лайка и да я заведеме на човек, който да ни я изчисти както трябва. Ще се видим в следващото видео, приятели, свързано с BMW-то или с каквото и да е свързано. Огледалото, само да кажа, че работи си, няма проблеми с огледалото, тъй че всичко е наред с него. Ляв мигач. И така, до следващото видео, приятели.